Ripistatele pe ipaci. Iam încercăm ripistatele. Mișcă ti zăi nu prea rog. Защо? Защото оставя маската на един спокоп. Сега ще завърши моя роман. Артистите да се връща в варитето, за тяла тежна песен и гледана празната маска на човека. Сил, ти се държах като истински герои. Само не мога да разбера, защо се тръгна точно когато той беше готов да се учи. Не е за мен да закръсни кънча. Кажете, не
детето с тях. Освен това, ние сме като малко братче с по-големи сестри. Господи, какви времена настава? Браво, смешна! Стой! Стой на лапо! На лапо! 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 На колене! Застрел! Това е любимата ти песен, Тикика! Не, не, аз ще взема
трябва да ви бъде.